Днес е 26 април и преди точно 36 години избухва Чернобил. Затова и днес решихме да ви напомним, но също така и да ви разкажем за един любопитен факт. Днешният ми събеседник е изследовател на българската техника. И именно той сега ще ни разкаже малко повече за уреда РР-51М. Здравейте, господин Оруш! Много ми е приятно и ви благодаря за това интервю, което ще направим с вас. И все пак ще покажем на нашите зрители един любопитен факт. Разкажете ми малко повече за този уред. Какъв е той и какво представлява? Това е преносим уред за измерване на радиационен фон и радиационна замърсеност на местност, на вода, храни от всякакъв вид, напитки, предмети, посуда, дрехи и всичко, което хората използват. Това е много интересно. А какъв е самият му принцип на работа? Когато трябва да проверим нивото на радиационна замърсеност, да речем на предмет, сондата трябва да се намира на разстояние между 1 и 5 см от него и при падане на гама частици или бета кванти, които в обхвата на сондата, се активира електрически импулс и поражда се. Той се обработва от някои електронни елемента, пада в контролния прибор, който виждаме тук и може чрез тази скала или чрез звуков сигнал от слушалките да разберем това. Когато пък трябва да измерим радиационния фон на местност, тогава сондата трябва да се намира на разстояние между 70 и 100 см от земята. Уредът е производство на завода за ядени уреди в Плевен от 1975 година по поръчка на Щаба за гражданска отбрана към Генералния щаб на Българската народна армия. Е разработена в Военния научно-технически институт. И все пак, отново за нашите зрители, защо днес наблягаме точно на уреда РР-51М и защо казваме, че той е спасил хиляди животи тогава, когато Чернобил е избухнал? Двата Гайгер-Мюлерови брояча на този уред в неговата сонда се оказват особено важни след 29 април 1986 година, когато на територията на България в Видинско е засечен първия сигнал за повишен радиационен фон в Европа, следствие на избухването на Чернобилската атомна електроцентрала, един от реакторите. Тогава се установява, че вече има някакъв проблем. Пораженията в Съветския съюз са най-големи на територията на три страни – Беларус, Украйна и западната част на Русия. По това време в Съветския съюз се разполага с доста малко уреди за дозиметрично наблюдение с необходимата чувствителност. Съветското правителство се обръща за помощ при тези условия към други страни, както от източния блок, така и от друга страна на желязната завеса, но получават отказ. Причината не е само политическа. Причината е, че наистина тези уреди са малко и всеки си гледа запасите да има за него. По това време в България също един уред РР-51А, предшественикът на този. Той е обаче с по-висока чувствителност, 0,05 милиренгена на час. Този е доста по-съвършенстван, ще посочим, но важно да кажем е, че само една страна откликва на призива на съветското правителство за помощ. Народна република България. Само ние имаме този уред. Удобен, малък, ефтин за производство, тъй като производство на електронни полупроводни елементи е много по-ефтин от този с електронни лампи и с много по-ниска чувствителност. 0,02 милиренгена на час. Хиляди и хиляди такива уреди, такива РР-51М, са изпратени в Съветския съюз на помощ, буквално. С останалата в България част се проверява радиационната замърсеност на постъпващите хранителни продукти, напитки и всичко останало. Това е един забравен принос на България в опазването на света, на голяма част света от проблемите, причинени от Чернобилската експлозия. И да, наистина за това не се говори много, но ако някой пита с какво е допринесла България тогава, ето с това. Да, между другото, това изключително малко хора според мен го знаят. Че изобщо първо сме имали такъв уред, че сме произвеждали такъв уред, че сме го изпращали. В началото на декември 1986 година е проведен отчетен сбор на химически войски, на секция химия към Военния научно-технически институт, на всички, които са участвали в ликвидирането на последствията
се от аварията, преподаватели от военните университети и така нататък. Него присъства и главнокомандващия от съветска страна по време на операцията, генерал Владимир Пикалов. И той, когато свършил привесията, той моли да каже няколко думи. Излиза и благодари на всички свои български колеги за неоценимата помощ, която България му е оказала на съветското правителство с изпращането на уреда и с неговото производство в толкова големи количества. Да. Казва това нещо и се покланя 3 пъти. По староруски обичай. Покланя се 3 пъти. Така, значи помислете какво е в онези реалности съветски генерал да се поклони 3 пъти и да благодари на своите български колеги. Това е нашият българският уред. Да. Ето го. Завод за ядени прибори Плевен. Произведено в България. Нашият принос определено е доста голям. Да разбирам ли, че и в днешно време този уред RR-51M се използва и до ден днешен по предназначеност? Да. 2011 година, когато беше аварията в АЕЦ Фукушима, в редица общини го извадих от складовете, за да може да се информират за радиационната замърсеност. Ясно. Той работи с 2 батерии, освен това е доста прост като устройство. В смисъл такъв, че той лесно ремонтируем, той доста е вечен. Надяваме се да стане вечен. Като повече военни неща е много здраво направен. Надяваме се да продължава да ни служи така вярно и ви благодаря изключително много за изчерпателността и за това интервю, което ми давате.